Ето, ако не се изходи от тая база, ние няма да стигнем до никъде. Голема грешка ще направим. И зато и нашето ръководство, по-специално Политбюро, твърдо застана на тая позиция, че ние имаме работа с недоразвито общество. Или ако вземем, да не се разпростирам, ако вземем, социализъма е едно недоносче. Ето това е самата истина. Недоносче. Решението вече, мисля, ще се публикува утре, не, а други ден ще се публикува. Значи отива се на принципно ново, където държавата не е главният фактор, а главният фактор са хората. Трябва да кажем, че онова съдържание, което се намира в западните фирми, концерни, напълно нас не удовлетворява.